бяха светлинките на Колед на Телха. Много деца, много баби и дядовци са се събрали тук пред Народния театър в центъра на София, където е и дядо Коледа. В момента се подготвят за продължение на коледното тържество. А тук ще попитам децата. Деца, видяхте ли как светнаха светлинките на елхата? Да. И как беше? Много добре. Много добре. Написа ли писмо на дядо Коледа? Да. И какво му написа? И дядо Коледа. Много. Много изтвърли, нямам търпение да ми донесе подаръците. Нямаш търпение да донесе подаръците. И какво още? И много здраве си пожелахме. Една много хубава година да ни предстои. И това, което беше лошо, да остане зад нас, зад нас за винаги. Дай Боже, за всички. Народа ни да пребъде най-накрая. И българите да останеме щастливи и усмихнати. Както сме тази вечер. Както тази вечер. Ето тук и ни пораснали деца. Как беше запалването на светлинките? Беше много красиво. Много вълнуващо. Много магически. За първи път ли сте тук? Да. Не. А не? Написахте ли писмо на дядо Коледа? Да. И какво си пожелахте? Много здраве, късмет през новата година и успехи на матурата. Успехи на матурата и от нас. Благодари. Пред Народния театър в центъра на София, където заблестяха светлинките на коледната елха, центъра на София, тържеството продължава. За вас предавам Евелина Стоянова. Нашите изненади продължават.